Дами и господа, Общински съвет Казир. Съгласно точка 4 от писмо с изходящ номер 315/15 и от Надържа съм определен да открия и ръководя днешното 7-о редовно заседание на Общинския съвет. От информация от присъствения списък, в момента присъстват 28 общински съветници. Имаме необходимия кворум, поради което откривам следното редовно заседание на Общинския съвет в Русе. С решение 265 на Общинския избирателна комисия са прекратени предсрочно пълномощия на Общинския съветник Борислав Пламенов Рачев и обявен за избран Общинския съветник Иван Джалилов. Така не представителя на Общинската избирателна комисия дори решението, както и господин Джалилов, за полагане на клетва, съгласно член 32 от Зина Семя. Здравейте. Уважаеми дами и господа, съгласно депозирана оставка на Общинския съветник Борислав Пламенов Рачев от политическа партия ДПС, Общинската избирателна комисия се е произнесла в срок с решение номер 265 или местни избори от 13.03.2020 година, с което са прекратени предсрочно правомощията на Общинския съветник Борислав Пламенов Рачев. Съгласно изискванията на закона за Общинската избирателна комисия е обявила следващия от листата на политическа партия ДПС за общински съветник, който следва да стъпи в правомощията си, като положи клетва в настоящото заседание на сесията на Общинския съвет. Моля съответно да пристъпим към процедурата по полагането на клетва, която следва да стане. Извинявам се, обаче не виждам представител на областния управител. По земя семя, мисля, че е удължено. Проверим просто, за да сме изрядни в процедурата. Общинската избирателна комисия ли господин Милков трябваше да го провери или? Така, ако ми възразявате да направим един предварителен анонс, какво предстои до съществената част. Това, което трябва да информирам е във връзка с постъпил протест от страна на прокуратурата срещу член 12 предложение номер 1 и член 30 от наредба за условията реда за записане, отписане и преместване на деца до детски ясли на територията на общината си. Има наличен в деловодството на Общинския съвет съответния протест и е на разположение на общинските съветници, които желаят да се запознаят с него. Това, което предстои да предложим за гласуване, за да бъдем достатъчно експедитивни, на основание член 106 от алинея 1 от нашия правилник обявяваме постъпилите питания съответно от общински съветници и
искане за изказване на граждани. Общински съветници, които са отправили питане, са господин Саманджев, групата на Демократична България, Екатерина Иванова и Елеонора Никола. Постъпили са искания за изказване от граждани Мариан Димитров и Милка Балабан. Това, което предстои да предлагам за гласуване и след това, след като приключим процедурата по заклеване, ще го предложа за гласуване. Изказването на граждани, както и постъпилите питания, да са за следващата редовна сесия на Общинския съвет, да ги отложим за тогава. И другото, което ще предложа, е свързано с предложение дневния ред, като предпоследна точка да бъде гласувано предложението на председател на Общинския съвет за промяна в състава на постоянните комисии. Това нещо беше раздадено като информация на масите пред залата. Също предлагам точка първа от проекта за дневния ред, което също беше там, да бъде последна и това ще гласуваме по-късно. Както и докладвам писмо на председателя на Общинския съвет Иво Пазарджев, с входящ номер 336 от 18 марта, което същият като вносител оттегля за следващата сесия на Общинския съвет, контролен с номер 99. Предполагам и съм убеден, че има две точки, където общински съветници ще докладат мекено на точките, съответно контролен с 90 и контролен с 100. И съответно господин Кмета ще даде думата, ще му дадем думата да посочи тези точки, които отлагат за следващата сесия. Но тъй като в момента имаме време, нека да ги съобщим, кои са точките, които ще отложим. И съответно ще гласуваме в последствие. Уважаеми общински съветници, със оглед извънредното положение и епидемията и съкращаване времетраенето на следващата сесия максимално, оттеглям от настоящото заседание на Общинския ни съвет следните точки от раздадения проект за дневния ред. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 13, 18, 19, 23, 24, 25, 26, 27 и 28 точки. Предложения предмет на тези точки следва да се разгледа на следващото заседание на Общински съвет, да може настоящето да е кратко. Ще използвам времето, което в момента имаме, за да се ориентираме по-бързо в точките. Предполага се след гласуване, че точките, които ще останат, са 8, 10, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 31, 33, и това, което ще предложа, е първа точка да стане последна. Така, по процедура трябва, след като гласуваме дневния ред,
Но по същество, тъй като съм запознат за това, което господин Петров Секреванян ще направи, нека да му дадем думата, точки извън дневния ред. Дневния ред не е приятел. Точно за това, тъй като дневния ред не е приятел, да му дадем, като имаме време, възможност. Колеги, извинявам се, да предпочитаме. Бих искал да взема отношение за точки извън дневния ред. На основание едно решение, което всички знаем за извънредното положение в страната. Още в неделя бяхме депозирали нашето желание за отлагане на тази сесия и възможност за провеждането ни онлайн. По официален ред това беше оповестено и на Общинския съвет и до Общината. Ще се изнава да получаваме от медиите съобщение, че тази сесия ще се проведе на фона на всички мерки, които се вземат и на всичките тези случаи, които в момента в нашата страна се повишават от случаите на COVID-19. Аз мисля, че ние трябва да поставим себе си и нашите близки в социална изолация и това е примерът, който ние в момента ние трябва да дадем на нашите съграждани. И недоумявам как в 21 век ние не можем да проведем нашето събрание онлайн. Това аз наистина не го доумявам. Още повече, че в дневния ред имаше наистина точки, които можеше и без тях да мине, при положение, че имаме от Министерски съвет, от всички органи, преструктурирани и никакви срокове по отношение на проекти, програми и така нататък. Вчера дори Министерския съвет проведе онлайн заседание. При президента среща, която беше самия, той призова да намираме начини, това, което можем да вършим от къщи и онлайн, да бъде стимулирано. Разумното управленско решение беше както по примера на много общини, които вземаха решение да отложат своите сесии. Това е в Благоевград, в Търново, в Шумен. Днес се очаква за Пловдив и за Стара Загора тази сесия да беше отменена. Уважаеми колеги, всички трябва да разберем ситуацията, в която се намираме днес. И мисля, че неглижираме един много важен въпрос. Това е здравето на всичките ни и за нашите съграждани. Моля ви, тук има здравни хора. В тази зала присъстват хора от изключителната рискова възраст, която е. А след като вчера излезе новината, че между 15 и 20 минути във въздуха този вирус продължава да съществува, излизат нови данни. Аз не виждам защо ние и особено гражданите на нашия град се обличаме на това. Мисля, че примерът, който трябва да дадем ние, е достатъчен и според мен тази сесия, която се провежда в една пленарна зала, която няма никакви хигиени и здравни норми за проветряване на определено време, е в момента едно безумие. С оглед на горепосоченото и при спазване на препоръките на здравните власти, ние групата на ГЕРБ отказваме да участваме в заседанието на Общинския съвет и настояваме наистина всички общински съветници да бъдат пример и за себе си, и за гражданите на града. Благодаря. Кмета има желание за изказване. Уважаеми русенци, уважаеми общински съветници от всички политически партии, включително излизащите от залата съветници от ГЕРБ, вземам отношение по въпроса първо за сесията и нейното превеждане и второ за нещо важно, което искам да ви кажа, бях го оставил за накрая. Очуден е господин Пехливанян по отношение на възможността да се проведе заседанието онлайн. Няма място да се очудва. Въпросът е уреден в ЗМСМА, закон за местно самоуправление и местната администрация, който ако не му е харесвал и е считал, че е непригоден, а той действително е отстанял, можеше да направи чрез народните си представители от Русе, които са част от едно парламентарно мнозинство, предложение за неговото изменение. Нали, очуден е да приемем, защото не е чел закон.
Каза се от Министерски съвет, че ще бъдат удължени сроковете за участие по проекти и програми. До момента такова удължаване няма. Има няколко дни до изтичането на възможността на община Русе да участва по важни проекти. Затова ние гледаме да вземем това решение. Специално за излезните от залата и неприсъстващите общински съветници няколко важни думи. Всички трябва да разберем ситуацията, в която се намираме днес, каза господин Пехлеванян, председател на групата на ГЕРБ. Всички трябва да осъзнаем. И нека да го осъзнаем. Народното събрание заседава. Това са колективни върховни органи в демократичната държава. Вчера съм говорил с Министерството на здравеопазването и отговора беше, разбира се, че трябва да се провери сесията. Общинският съвет, а не кмета, е върховният орган в град Русе. И именно той трябва да покаже не паниката, а самоорганизацията и дисциплината. В момента в залата общинските съветници са разположени на посоченото от здравните органи разстояние, залата е дезинфекцирана и на всеки един са раздадени хигиенни средства. И ще напомня на господин Пехлеванян и на всички, които дезертираха от сесията днес и ще дезертират, че в момента в заводите в Русе шибачки, работници, леяри, сгубяват машини, да им казвам ли имената, стотици, и работят, за да не спре икономиката. Но вижте, общински съвет Русе не можел да заседава, защото той бил осъзнал господина положението днес и изчезва. Това са в първия критичен момент, скъпи съграждани. Според мен бомби да падат върху тази сграда, общинския съвет трябва да е последния, който ще се разпръсне. А те се разбягаха днес. Затова, скъпи шибачки, скъпи работници по заводите, вие работите, те избягаха от работните си места. И скъпи лекари, санитари, медицински сестри, скъпи работещи в администрацията, на гишетата, скъпи шофьори, скъпи дейци на социалния патронаж, които днес ще обиколите стотици домове плюс в град Русе да разнесете храна. Тези се разбягаха в първият труден момент. В първият труден момент. А има други, които работят по над 20 часа тук. С маски и ги сменят на час, защото сме потни. А тия се разбягаха в първият труден момент. Нещо, което бях останал за накрая, бях сигурен, че те ще бъдат тук. Някак си вярвам в принципността и мъжеството. Вярвам, че ще бъдат тук и след като изслушат това, което Спасимир ще каже след малко, исках да се обърна към вас със следните думи и го правя сега. От първия миг, в който имам абсолютното привилегия и право да говоря пред вас и пред русенци, аз ви говоря за две неща. Първо, да бъдем единни и второ, да бъдем за пример на останалите българи и на хората извън България. И ви предлагам нещо, което не е правено в България и в света. Предлагам ви да предприемем заедно действия, с които можем да се справим бързо, ефективно, но и демократично с проблем, който констатирам на територията на нашата община. И демократично, защото насилствено всеки може. Хората са по улиците в момента. Хората стоят по пейки, вечер младежите си обикалят по квартали и не спазват предписанията на здравните органи, които им го говорят, не спазват на министрите си, на кметовете си, които говорят в един глас, в момента има единодействие. Хората са по улици. Какво ви предлагам? Политическите партии са части от обществото. Вие сте изразители на определени групи на територията на община Русе, политическите ни партии. И сте доказали много пъти, че сте организирани ефективно, когато имате определена поставена цел. Аз предлагам политическата система, която е оплювана, която е обругавана, в която няма никакво доверие, днес да покаже чрез политическите си организации, ще ви кажа какво предлагам, че можем ефективно, бързо и чрез убеждение да постигнем резултата, именно да приберем хората от улици. И това ще увеличи доверието в
тези организации. И тази криза, както вчера казах, показвайки кристално ясно състоянието, в което е нашето общество, ще ни даде възможност да израснем и то да мине на друг етап в своето съществуване. Какво предлагам? Председателите на политическите партии в Русе, заедно с председателите на младежките си организации, където има такива, да се съберат при мен, днес ще получат разработени брошури и указания. И след това ви предлагам да се сформират екип от по един представител от организация, които да са с снабдени със средства, които ние ще им раздадем, и по улиците да убеждават хората, защото не може, питат ме, защо не изпратим полицаите да изгонят възрастните хора от пейките. Така ли ще решим проблема? Не. Но ако сформираме такива екипи от представители на различни организации, снабдени с брошури, с защитни средства, да разделят града на части и да минат днес още следобед и утре да говорят с хората, защото сме демократично общество. И затова Европа е и в Италия, и в Германия, и в Испания виждаме разрастване заради свободата, която сме гарантирали на хората. И тук ви предлагам с убеждение, но заедно да сформираме такива екипи. Показали се още един път, казвам, че сте ефективни и организирани. Чакам ви в 2 часа при мен, за да можем да направим така организация. Аз ще извикам и представителите на ГЕРБ, които днеска напуснаха. Предполагам, че това е политически акт, но мнозинството в Народното събрание, което е тяхното, министрите, които са техни, правят тъкмо на обратно от това, което направиха тази групичка общински съветници днес, да излязат от общинския съвет. Абсолютно неправилно, според мен. Благодаря ви. Продължаваме на мястото, където чакахме представител на държавната администрация на областната администрация. Тук е секретарят, продължаваме. Уважаеми дами и господа, пристъпваме към полагането на клетвата с оглед оперативност на заседанието, за да не ви преча за последващите действия. Чета текста. Моля господин Джелил да повтаря след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия, във всичките си действия, да се ръководя от интересите на гражданите от община Русе, да се ръководя от интересите на гражданите на община Русе, и да работя за тяхното благоденствие, и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Добре, продължаваме. По подписите, които са на присъствения лист, 22. Не сте ли са подписали? Това е значи 30 човека. Продължаваме с гласуванията. Гласуваме първо постъпилите питания на общински съветници и на изказване на гражданите да отпаднат, да се прехвърлят за следващата сесия. Моля предложението, което направих, да се отложат за следващата сесия питанията на общински съветници и изказването на гражданите. Гласуваме за. Моля предварителите, които предварително са отрушили. Против? Няма. Въздържали се? Няма. 30 за. Следващото, което гласуваме, първа точка, която беше посочена в дневния ред, да стане последна и
предпоследна точка да бъде точката, където има промяна в състава на постоянните комисии. Моля, гласуваме за. Против? Няма, въздържали се няма. 30 за. Следващо гласуване. Оттеглянето, първо за двамата наши общински съветници, оттеглянето на двете точки. Точка е контролен за 90-та. Заповядайте, господин Десилов. Уважаеми господин Рашев, уважаеми господин Юков, уважаеми колеги общински съветници, предвид извънредното положение в страната и след съгласуване с другите съвносители, предлагам точка 29 от предварително раздадения дневен ред, контролен лист 90, удостояване със званието почетен гражданин на град Русе, да бъде отложено за разглеждане в следващото заседание. Благодаря. И не благодаря. За контролен лист номер 100, господин Терен Топек. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, контролен лист 100 предлагам след съгласуването с останалите съвносители да го отложим за следващата сесия април месец. Благодаря. И ние благодарим. Гласуваме целият дневен ред, който е съгласен с предложения вече редуциран дневен ред. Гласуваме за. Против? Въздържали се? Няма. 30 за. Предлагам на гласуване предложението на председателя на Общинския съвет, с което на основание член 28 не е първа от ЗМСМА и от правилника на Общинския съвет да бъде взето решение заседанието да бъде закрито, което значи, че граждани и журналисти трябва да напуснат залата. Моля за гласуване за. Това се налага по разбираеми причини за мястото, което заедно тук е възглава. Против? Няма, въздържали се. Един. Двама. 28 за, двама въздържали се. Продължаваме при закрито заседание. Моля, граждани и журналисти, да изключат фотоапарати и камери и да напускат залата.